Добро утро! Аз съм Игор Витале и ви представям Анджело Вирдис от асоциацията Pro Loco Guspini. И в този контекст представяме ви продукт от мед и имаме Анджело Вирдис, който е едновременно дегустатор на мед и професионалист, член на Националният регистър. Следователно имаме уникална възможност да придобием информация и да опознаете това по-добре. Анджело, първият въпрос, който ще те попитам е как разпознаваш добрият мед и как да го различим от мед с по-лошо качество? Първо трябва да се има предвид, че първото нещо, което трябва да проверите е етикетът, съвет, който даваме на всички потребители са преди всичко да консумират продукт на 0 км, който идва от територия. Защото медът идва от територията. Има всички характеристики, които хората изпитват всеки ден и следователно успява да усвои тази територия. Този, който най-добре отговаря на консумацията на крайният потребител, тогава вторият критерий е трябва да проверите етикета, защото ако не можете да си купите мед на 0 км, трябва да си купите мед, който има всички характеристики. Това може да се разпознае на етикета, който е от произход. Ако не е италианец, поне общността. И няма повече да се намираме в различни сделки. Смеси от мед не са наистина мед. От смесите, които правят големите вериги на разпределение на мед. И така, съветът, който даваме е винаги да консумираме местен мед, за няколко думи като преди. Това наистина може би е една от точките централно за по-добро разбиране на продукт и също така да разберем разнообразието, неговите различни видове мед, които могат да бъдат вкусен и по отношение на асоциацията Pro Loco Guspini и организира инициативата през август. Вече на колко години сме? 30 години, от които организираме този фестивал. Мед, който се произвежда в Монтевекио, където участвахме в конкурс за състезание за регионални черни, типични за Сърдиния, което също ни накара да получим всяка година през август или около 180 проби от цяла Сърдиния, които са представител на типичните продукции сърдински. Ние в Сърдиния имаме някои продукции, които са типични Сърдини в Сърдиния, които са медът на Асфодел, медът от Будил, медът на Цисто, са специфични видове мед, които се произвеждат основно в Сърдиния. Така, от изпълнението на презентацията на тези медове, които секторът може да разбере, също и сезонната тенденция, цъфти, защото много пъти не се казва. Този цъфтеж може да доведе до произвеждане на мед. Много пъти има цвете, но цветето в основата към времето, към температурите или климата на това време не успява да отдели нектар и следователно много пъти екологията на меда не се произвежда в годината и така имаме алтернативни години. Например сега казва се, че можем да произвеждаме, което имаме. Проверени са някои пчелни пити, където пчелите вече носят пчелната пита. Не всички, но някои тогава, предвид сезона на засушаване, който има, беше тази година, дървото арбатус е претърпяло големи щети на стрес и затова сега чакаме да видим дали цъфтежът, който започва, сега успява да зареди малко нектар. Така че пчелите да донесат Ларио, този мед за нас горчив от арбатус меда, най-ценното, което произвеждаме, управляваме, така че да отметнем цената дори 4 пъти, по-високо от нормалното може би. Това е и следващият ми въпрос, който е следният. Разгледана тогава инициативата на тези, които искат да знаят идеален мед, защото има толкова много възможности, толкова много видове мед, различни, но уникалната възможност да интервюираме дегустатор на мед и в следващия въпрос е сред всички тези, които опита кой беше най-добрият според нея тогава. Имайте предвид, че също започнахме като професионалисти, имахме местна кооперация, която произвежда мед и не можахме
да го пуснем на пазара, защото хората бяха свикнали да консумират мед от пчели, без да разбираме, че има не само мед, но има медове. Така че ние, бъдейки способни да произвеждаме този мед, монофлорен тип, като Форео арбатус, който обитаваме, успява да използва този сектор от потребители, които първоначално не са консумирали мед, точно защото им беше очевидно неприятен този вид мед. Вместо да произвежда тези стоки, монофлорални, всеки потребител може да открие вкуса, който е за утежняващото, и така увеличихме консумацията на мед сред потребителите. Благодарим ви много!